Всевишният Аллах казва: питат те какво да раздават. Кажи: о, Мухамед, каквото и добро да раздадете, нека е за родителите и близките, и сираците, и нуждаещите се, и пътника в неволя. Каквото и добро да сторите, Аллах го знае. Каквото и подаяние да раздадете или обет да направите, Аллах го знае. А за огнетителите няма избавители. Ако явно раздавате милостиня, колко хубаво е това. Но ако скътате и тайно дадете на бедняците, това е най-доброто за вас, и то ще изкупи от лошите ви постъпки. Сведущ е Аллах за вашите дела. И каквото и добро да раздадете, то е за самите вас. И давайте, стремейки се единствено към лика на Аллах. И каквото и добро да раздадете, то до край ще ви се изплати и не ще бъдете угнетени. Сатаната ви заплашва с бедност и ви повелява поквара, а Аллах ви обещава от себе си